Здравейте, приятели! Вие сте с 10-ти епизод на Игри на знания, единствената ежедневна безплатна онлайн проява, в която всички участници отговарят на едни и същи въпроси по едно и също време. Няма ограничение за броя на участниците, колкото са повече е толкова по-интересно. А нашето мото е: вече не си само зрител, може и да си играч. Включи се и ти, премери си ли с останалите участници от цяла България. Вчера малко ви поизпотихме с изкуството. Победителя беше с 21 верни отговора. Днес се връщаме към универсалните куизове, засягащи въпроси от 8 области. И така, започваме. Първият въпрос ще изчакаме, за да видим колко хора ще се включат. Старт! В кое съзвездие се намира полярната звезда? Голяма мечка, малка мечка, голямо куче или Орион? Малко труден въпрос като за първи. И колкото отговорили, толкова. Все пак ще рестартираме. И така. Верният отговор е малка мечка. Много хора са се объркали с голяма мечка, 9 човека, голямо куче, 1 човек и Орион, 4 човека. Полярната звезда е почти точно над Северния полюс и затова от векове служи на мореплаватели и пътешественици като най-сигурният ориентир за посоката север. Следващ въпрос. Кой английски крал е известен с прякора Лъвското сърце? Ричард I, Уилям Завоевателя, Джон Безземни или Едуард III? Явно са 26 човека на линия. Зорка продължава да се мъча. Този път сте по-добри. 24 човека отговарят Ричард I. Следващ въпрос. От кой зеленчук е изолиран за пръв път и е получил названието си пигментът каротин? Картоф, тиква, морков или може би спанак? И 5 души са за морков. Добре. Все пак обяснението. Изолиране през 1831 година от моркови от учения Хайнрих Вакенродер, немски фармацевт и химик. Освен в морковите, каротинът се съдържа в тиква, сладки картофи и други оранжеви или тъмнозелени зеленчуци и плодове. Следващ въпрос. Какъв е бил Андрей Рублев? При мен е малко бавно излизат. Военачалник, иконописец, поет или математик? Добре, 27 души. Зорка продължава да я няма. Деян Димитров е начел, Антон Щерев втори, Георги Радулов трети, Мария Чулова четвърта и Бисер Стан пети. И така, следващ въпрос. Кой е генералът от филма на Въло Радев "Цар и генерал"? Стефан Тошев, Владимир Вазов, Даниел Николаев или Владимир Заилов? Кой е този генерал? Добре. Тук горе-долу. Браво на Мария Чулова, излезе на второ място. Владимир Заимов е верният отговор. Владимир Вазов
Малко сте се объркали. И така, следващ въпрос. Кой е архитектът на сградата на Музея за модерно изкуство Соломон Гугенхайм в Ню Йорк? Франк Лойд Райт, Норман Фостер, Ле Корбюзие или Оскар Niemeyer? Някои хора много мислят. Франк Лойд Райт, естествено. И Мария Чулова излиза на първо място. Чудесно. Следващ въпрос. Венерина мухоловка и имена. Растение, насекомо, гъба или може би мишли. Човек не може да отговори. Мария Чула продължава да е начало. Иван Пантев втори, Бисер Стан трети, Пламен Данилов четвърти. Това ще трябва да го снимам. Излизаме за малко. Снимка. Публикувано е в групата. Групата е няма. Ето е групата. Къде е групата? Групата е няма. Не мога да си намеря групата. И така, снимка. Следващ въпрос. Продължаваме. С кое свое откритие лекарът Карл Ландштайнер прави възможно безопасното преливане на кръв? Ваксина срещу туберкулоза, кръвните групи, кръвната плазма или хемоглобина? Тук май много биологични въпроси. Серия от биологични въпроси. И така, кръвните групи, 20 човека. Правилен отговор. Бисер Стан излиза начело като човек, който се занимава с химия и с биология. Това също ще го снимам, защото е стимул за хората, които играят по-малко и са по-силни в общите теми, но са силни в своята, да имат малко шанс и повод за гордост, че могат да се справят и по-добре. И така, следващ въпрос. Все пак да видим обяснението. През 1901 година австрийският лекар Карл Ландштайнер открива кръвните групи А и Б и нулева, което позволява безопасно кръвопреливане и поставя основите на съвременната трансфузионна медицина. Затова своя откритие Ландштайнер получава Нобеловата награда по физиология или медицина през 1930 година. Следващ въпрос. Кой български владетел въвежда християнство като официална религия в България? Малко лесен въпрос като за загрявка. Княз Борис I, цар Симеон I, хан Крум или цар Калуян? 27 души са отговорили. Чакаме да изтече часовника, защото има 2-3 неактивни и заради тях се бавим. И така, княз Борис I, 26 човека са отговорили правилно, обаче все пак има един заблудил се за цар Симеон I. Обяснението. Княз Борис I Михаил покръства българите през 864 година, с което поставя основите на християнска България и укрепва международният и авторитет. Въпрос номер 10. Свингерът е имена. Пета струна, дворец, гаечен ключ или планински връх? Свингерът. Добре, 15 човека са казали, че е дворец. Двореца е. Продължава Бисер Начелдаев. И така, двореца е край Дрезден. Следващ въпрос. От какво име е известен големият метеорит, паднал през
4 души са се объркали, като са дали Челябински. Обяснението е, че събитието става на 30 юни 1908 година в района на река Подкаменна Тунгуска в Сибир, когато огромна експлозия унищожава над 2000 квадратни километра гора. Смята се, че взривът е бил еквивалентен на 10-15 мегатона тротил. Но за разлика от други падания на метеорити, не е открит голям кратер, което и до днес поражда спорове за точната причина за явлението. Следващ въпрос. Кой художник е създал картината Звездна нощ? Тук малко се повтаряме от вчера, но все пак, ако има някой, който се е случил, хванем в крачка, Клод Моне, Винсент Ван Гог, Пабло Пикасо и Салвадор Дали. Човека са за Ван Гог и Григор Григоров заради бързата си реакция излиза начело. Следващ въпрос. Кои са основните продукти нужни за приготвяне на катък? Хайде сега да ви видим. Кисело мляко и краставици, картофи и лук, мляко и сирене, стафиди и сметана. Какво е това катък? Еднакъв брой хората. Днес ви обещавам да кача първото си YouTube видео и да видим дали хората утре ще нараснат. И така, мляко и сирене 24 верни, кисело мляко и краставици, някои хора се объркали с таратор. Следващ въпрос. От какво название са известни мексиканските китаристи и изпълнители на фолклорни песни? Мариачи, Деспирадос, Сомбрерос или Бандоньолес? Ганчев за първи път се обещавам, че по-нататък ще станат по-трудни. 26 човека все пак са отговорили правилно. Иво Дуков излиза на трето място. Тук е въпрос на реакции. Много хора са отговорили правилно. После ще станат по-трудни въпросите и ще има леко разминаване с класирането. През 2011 година ЮНЕСКО включва мариачи музиката в списъка на нематериалното културно наследство на човечеството. Въпрос номер 15. Кой български футболист отбелязва решаващия гол срещу Германия на световното първенство в САЩ през 1994 година, с който България се класира на турнира? Емил Костадинов, Христо Стоичков, Красимир Балъков или Йордан Лечков. И така 20 човека знаят за Йордан Лечков. Все пак има хора, които гласуват за Костадинов и за Христо Стоичков. Това е много странно според мен, но човек не може да знае всичко. Лечков вкарва с глава победния гол за 2-1 срещу Германия на четвъртфинала на Мондиал 1994 година. Следващ въпрос. Кой италиански актьор и режисьор печели Оскар за най-добър актьор за ролята си във филма Животът е прекрасен? La vita è bella 1997. Викторио Де Сика, Роберто Бенини, Марчело Мастрояни и Сержо Леоне. Кавички, тук малко съм забравил, много вие се ориентирате за какво става дума. 27 души продължават да отговарят правилно. 31 станаха, един се включи преди малко. И така, Деян Димитров излиза начело, защото е въпрос на бързина на реакцията. Това ще го снимам, всеки път снимам, когато има промяна в първото място. И го пускам в групата след 16. И така, продължаваме нататък. Както казва един наш боксер, продължаваме напред. Каква е основната съставка на фалафела? Кускус, царевица, нахут или просо? Ето тук почват малко по-хард въпросите. Каква е основната съставка на фалафела? Кускус, царевица, нахут или просо? 28 души са отговорили правилно. Тоест 28 души са отговорили и сега да видим какво се случва. 26 души са прави за нахут. Един се объркал с царевица, един с просо.
Фалафелата, традиционно ястие от Близкия изток, приготвено най-често от смлян нахут, смесен с подправки и билки, след което се оформя на топчета или кюфтенца и се пържи. Добре, днеска въпросите ви се струват много лесни. Добре, сега ще видим. Кой френски писател е автор на романа за несправедливо осъдения моряк Едмон Дантес, който се бягства от затвора, открива съкровище и търси отмъщение срещу предателите си? Виктор Юго, Александър Дюма баща, Емил Зола или Гюстав Флобер? И така, Александър Дюма баща, 23 души са отговорили правилно. Няма много да се бавим. Граф Монте Кристо излиза между 1844 и 1846 година на части и бързо става литературна сензация. Успехът му е толкова голям, че вдъхновява вълна от подобни сериализирани приключенски романи в Европа. Следващ въпрос. Как се наричат технически трудните и виртуозни пасажи в пеенето? Колоратури, алти, моди или акценти? Преобладаващ брой верни отговори. 18 човек са отговорили колоратури, но все пак цели 8 са се объркали. Обяснението в пеенето: колоратурите са бързи виртуозни пасажи, включващи чести смени на височината, бързи мелизми и окраси, които изискват изключителна техника и контрол на гласа. Следващ въпрос. Към кое растително семейство принадлежи краставицата? Сложноцветни, тиквови, зелеви или кръстоцветни? Все пак 23 души преобладаващи верни отговори за тиквови и 5 души са за кръстоцветни. Семейството тиквови включва около 100 вида, сред тях тиква, диня и попеш. Зорка се е включила малко късно, но важното, че се е включила. И така, следващ въпрос. Коя от страните не спада към така наречените 4 азиатски тигъра, постигнали бърз икономически растеж в периода 1960-1990 година? Сингапур, Хонг-Конг, Тайланд или Тайван? Има време да станат по-трудни въпросите. И така, 19 души все пак са познали за Тайланд. И 4, т.е. 9 души са се объркали с Хонг-Конг и Тайван. Това са Хонг-Конг, Сингапур, Тайван и Южна Корея. Следващ въпрос. Кой френски художник създава през 1830-31 година картината "Свободата води народа", вдъхновена от Юлската революция във Франция? Гюстав Курбе, Южен Делакруа, Жак Луи Давид или Теодор Жерков? Май редуваме трудни с лесни въпроси. И така, 26 души са отговорили правилно. Картината изобразява алегорична фигура на свободата, водеща хората напред и се превръща в символ на революционния дух на Франция. Следващ въпрос. Кое безалкохолно питие съдържа хинин по стандартна рецепта? Тоник, джинджер ейл, лимонада или газирана вода? И така, 24 души са отговорили правилно, 4 души са отговорили грешно. Все пак трябва да има и по-лесни въпроси, за да могат повече хора да се включват. А винаги накрая са трудни, така че най-добрите играчи винаги ще изплуват отгоре. Не се притеснявайте. Първоначално тоникът е бил използван като лекарствено средство срещу малария в британските колонии. За да стане по-приятен за пиене, офицерите го смесвали с джин. Така се ражда класическия коктейл джин-тоник. И така, следващ въпрос. Какво
Летателно средство пилотира Булгаковата Маргарита. Облак, метла, крилат, кон или голяма сова. И така, тук вече Георги Радулов излезе начело. 5 човека са за облак, 13 за метла, 4 са за крилат кон и 5 са за голяма сова. Малко съм очуден за вашите грешки, но ето виждате как знаещите хора накрая изплуват. В романа Майстора и Маргарита на Михаил Булгаков героинята Маргарита става вещица и полита на метла. Това действие има символично значение – освобождение от оковите на ежедневието и навлизане в свръхестественото. И така, следващ въпрос. Кой от изброените скъпоценни камъни има органичен произход? Рубин, сапфир, перла или изумруд? Добре. 27 души са верни. Обяснението. Перлата се образува вътре в миите и някои други мекотели, като защитна реакция срещу попаднал в тях дразнител, пясъчно зърно, паразит. Останалите камъни са минерали, формирани в земната кора. И така, следващ въпрос. Кой художник въвежда техниката пуантилизъм, при която картината се изгражда чрез малки цветни точки? Хайде сега да ви видим. Анди Уорхол, Ками Писаро, Василий Кандински или Жорж Соран? Пуантилизъм. Добре, преобладаващите верни отговори са 16. Василий Кандински 7 души са заблудили, Ками Писаро 5 човека са заблудили и 1 човек Анди Уорхол. Методът на Сюра е вдъхновен от съвременните научни изследвания за светлината и зрителното възприятие. Точките изглеждат отделни отблизо, но отдалеч се сливат в цялостен образ. Следващ въпрос. Кой местен иберийски народ е населявал територията на днешна Португалия в античността преди римляните? Готи, келти, финикийци или лузитани? Местен иберийски народ е жокер. Местен иберийски народ. Добре. 20 души са за лузитани, браво. И пак 7-8 души са се объркали. Следващ въпрос. Кой съвременен френски филм от 2001 година, режисиран от Жан-Пьер Жоне, разказва историята на младо момиче, което решава да променя живота на хората около себе си по малко и магични начини. Животът е прекрасен, Амели Полен, синото е най-топлен цвят или червен. Само един се объркал, въпрос на бързина. Все пак обяснението. Амели става международен хит и носи световна популярност на Одри Тоту. Следващ въпрос. Кой е авторът на епическата поема Освободеният Йерусалим, описваща първия кръстоносен поход? Лудовико Ариосто, Торкуато Тасо, Жакомо Леопарди, Франческо Петрарка. Сега 13 човека все пак са верни. Торкуато Тасо 13 верни и още 13 грешни. Тасо толкова се тревожил за съвършенството на творбата си, че е преработил многократно и дори страдал от психични кризи по време на работата. Следващ въпрос. Как се казва групата на известен музикант Марли? Wailers Band, Melody Makers, The Clash или Police?
души, дето са се объркали. Wailers Band 18 верни. Melody Makers 9 грешни. Името The Wailers идва от английското The Wail, вия, оплаквам се, и първоначално е избрано за да подчертая емоционалния заряд в песните. Въпрос номер 31. Кой боксер, известен с прозвището Железният, фигурира на първо място в списъка на ESPN за най-трудните удрящи в историята на тежката категория? Майк Тайсън, Мухамед Али, Джо Фрейзър или Роки Марчиано? Кой е този Железният? Добре. Пак има хора, които са заблудили. Георги Радулов, Диан Димитров, Иво Дуков са начало. Бисер Стани, План Младенов са в топ 5 и така. Ударът на Тайсън е толкова силен, че над 75% от победите му в професионалния бокс са постигнати с нокаут. Последни 5 въпроса. Коя италианска актриса става муза на режисьора Микеланджело Антониони с участие във филмите Приключението, Нощта и Закъснението? Ана Маняни, Клаудия Кардинале, Моника Вити или Изабела Роселини? Да, 50-50. Верният отговор е Моника Вити. Моника Вити е наричана кралицата на отчуждението заради ролите в модернистичните филми на Антониони. Следващ въпрос. Името на кой футболист носи националния стадион, разположен в бразилската столица? Зико, Гаринча, Пеле или Сократес? Името на кой футболист носи националния стадион, разположен в бразилската столица? Зико, Гаринча, Пеле или Сократес? И познайте колко души са се объркали с Пеле. Обяснението. Национален стадион Мане Гаринча. Това е статията на Уикипедия, може да я видите. Кой град в периода 1326-1368 година е бил столица на Османската империя? Истанбул, Одрин, Измир или Бурса? И тук има 10 души вярно. План Младенов потъва чак на 8 място. Не знам какво се случва. И така, Истанбул 1 грешен. Одрин 10 грешни. Измир 7 грешни. И Бурса 10 верни. Следващ въпрос. Кой американски президент е бил изобразен на банкнотата от $500, която вече не е в обращение? Джеймс Мадисън, Уилям Маккинли, Хари Труман или Гровър Кливланд? Играта започна с много лесни въпроси. Гледайте какво се случи накрая. Да. Ето това се случва накрая. Чисто тото. Абсолютно тото. Банкнота от $500 е издадена за последно през 1945 година с образа на Уилям Маккинли, 25-я президент на САЩ. През 1969 Федералният резерв официално прекратява използването на всички банкноти над $100. Това се заслужава да го постна в групата. Основен чат, Facebook. И чакаме последния въпрос. Добре. Последния въпрос ще ви изчакам всичките да отговорите.
Кой от изброените британски всекидневници имаше в заглавието си думата Daily, ежедневен, започва да излиза най-рано през годините? Daily Mail, Daily Express, Daily Telegraph или Daily Mirror? Въпрос убиец. Готови ли сте за финала? Да. 11 човек са отговорили правилно. Крайните победители е Георги Радулов, Деян Димитров, Кирил Бейдов е на трето място. Пламен Отделов успя да изплува накрая до пето. И така, Daily Telegraph 1855, Daily Mail 1896, Daily Express 1900 и Daily Mirror 1903 година. Това беше труден въпрос. И виждате как в началото всички бяха много лесни. Въпрос на бързина. Накрая обаче се затрудняват. Повечето хора са с тези убийствени въпроси. И така, край на играта. Обявяваме класирането. Първо място за Бисърстан излезе тук, което малко е грешно. View Reports. И така, Георги Радулов е на първо място. Утре отново я очакваме в 19:30. В делничните дни ще започваме в 19:30. В петък, събота и неделя сме от 8 часа. До нови срещи и приятна вечер!